тя, съпругата ми, почти всичко каза. Задоволни сме тук от свободна зона, от сви служители, като почнем от директора Драган Костич, от Зоран Петрович и от сви, които радят от свободна зона, че сме задоволни. Все ни помагат. Ние при 3 години сме дошли тук и не знаехме законите на Сърбия. Ние и с закони, и с царински закони, с сви са ни помагали. И така, че не сме срещнали някакви трудности. И на базата на това, за това, че сме задоволни, и на наши другари, Као, нали, от това, че сме задоволни, сме им причали. И живот и здраве, тук на 4-5 юл ще дойдат наши другари, които исто имат произвония и они исто да направят тук своя фабрика.